Питам небето. Викам, тате, може ли този човек да го излекувам? И дошло ли е време да го излекувам, защото много ме биха под кръста, докато разбера правилно да задавам въпроси. Като получих дарбите на планината от небето, той идва. Ръцете на главата, 10 години го боли глава, след 3 минути си тръгва щастлив, доволен и щака с пръст. На другия ден сутринта главоболие точно 3 дена за всяка една болест. Симптомите, и то най-тежките ми минават. Един излекува 2, 3, 4, 10, 5. А питам небето, може ли този човек да бъде излекуван? Те ми казват, може. И аз, когато стана 30-тия човек, викам, не се чувствам комфортно, крак, глава ме боле, представете си колко време. Викам, има нещо друго, нещо не задавам въпроса правилно. Защо? Защото човека не си е научил урока, аз го извеждам от затвора. Не си е излежал присъдата на страданието. На един е даден 3 месеца, на един 9, на един година, на един 10 години, на един 15, на един до края на живота. Така трябва да се задава. Дойде ли време този човек да бъде излекуван? Питам небето. Значи 2 въпроса. Може ли да бъде? Може небето ми казва, няма нещо, което не може да бъде излекувано. Човека може от смъртта, съм виждал за 12 минути, възкресяване на човек. Затова сега съм тук. Иначе нямаше да се съглася. 12 минути. Възкресих. Значи може. От смъртта те вадят и с Библията ги пише тия примери. Нали? Може ли да бъде излекуван? Трябва ли да бъде излекуван? Дойде ли време? Ако не, има още 5 години, как ще го лекуваш? Аз калмата. Добре, че ми я чистиха за 3 дена. Да ме научат на акъл. По същия начин. Непоискано добро не се прави. Пак казвам, моля те много. Но, какво виждаш? Наистина трябва да прецениш създава на различаването дали е необходимо на този човек. Спира ти вика, дай 10 лева, 5 лева назаем, чупи ръце. Ти трябва да усетиш за какво ги иска. Макар че той ги казва, за лекарства. Какви лекарства ме моето момче? Дай, заведиме до аптеката, ти купи лекарствата. Дай, рецептата, ама нямаме рецепта. Дай рецептата, дай колко лекарства, ако струват 50 лева, това е рецепта. Ще ги купя. Но пари, не. А той пробва, и винаги за лекарства, и винаги за нещо такова, или винаги искат пари за хляб. Мъргавите, които просят. А и не толкова мъргави. И, значи, първо да го определиш. След това човек, като седи там, или се прави, нали, на беден, болен и нещастен, трябва да минеш по камъня и да усетиш неговото излъчване. Значи аз гледах една баба, наистина, тя няма никаква възможност, едва сигурно самотна, изоставена, синове, внуци, дъщери по чужбина, няма. Тя излезла така, просто е сам и държи една чашка такава. И аз и викам, бабо, аз мога да мина с 10 стотинки. Си обвиня свидетел как съм минал винаги с по 20 лева. Викам, ела с мен. Носи едно детен си един циган. Аз за дете. Влизам вътре, викам към. Хляб. Сирене. Пуцакаш кавал. Халва. Мляко за детето. Ето ти. Ето. Как? 20 лева. Може да мина с 20 стотинки, нали? Не стотинките са важни. Бог ще ми върне след това. Аз давам 20 лева. На другия ден идва един приятел и ми казва, Георги, знаеш, че тия едно време ми давай едни пари, и аз вземи тия 220 лева. Ето го свидетел, там седи. 1 към 10 винаги ми е връщано, защото знам законите на небето. И ги прилагам. Всички ги знаеме. Те у нас са записани като съвест. Но прекалено добрият човек не е добър човек. Справедливият е добър човек. Аз не харесвам прекалено добрите хора. Значи, може да, както казвам, комшиката, дето беше, може на нейните дечица играят, те две внучите имаше и двете момченца от махалата. Значи на двете си внучета лежи по една филия хляб, намазни и медали, вика ще ги ядете, двора ние чакат на фронтата, тия да се надат и излезе. Що не отдаза още 2 филии хляб? Що не ги намази и не ги даде на другите? Нямаше да обедне. Къща на 4 етажа, богати. И понеже батрачетката ме пита, Лени Пенка много добра жена, защо сега не вижда от диабета, ослепя, злее, висока захар, кръвнови и е сега на спортно легло. А е млада. Вика, защото е егоист, защото е неправедна.
Заради това. Ма как тя си е гледала семейството? Да, винаги. Защото само семейството гледа. Що не гледа комшийските? Що не гледа справедливостта? Ама тя е много добра. Много е добра. Но е добра само за един малък колектив. Един абсолютен егоист е винаги болен, беден и нещастен. Дори сега да е милионер. И така не мога да говоря спокойно, защото тия работи ме мъчат. И аз виждам какъв е света. Не мога да ги направя всички като себе си, разбира се, или поне. Но, понеже въпросът е великолепен, продължавам по него. Непоисканото добро. Когато видим, че наистина човек е закъсал и не може да извика, а пада, както ония са били в наводнението и двама души спасяват 10-15 човека ги вадят. Еми ясно е, че щом ти си там, Господ е изпратил от тебе. Значи колата се обърнала, намало положила, ти спираш твоите кола е първа. Слизаш и им помагаш. Но ако има 10 коли там, а ти си духовният човек, тия 10-тимата са платени там, за да направят добро дело. Не ти. Ти заминаваш. Уния са спрели и правят доброто дело. Значи пак казвам, когато някой има нужда много от помощ и ти си единствения да му помогнеш, му помагаш. Без да ти иска добро, защото там няма... Аз съм вадил така от моето не един или двама сутрин. Дигирайки се, работех в един бар. Не че аз съм бил в бар цяло. А бях. Работех в бара, бях бар. И гледам, те из морето тук тебе кимат. Едвам, а те пияни влезат в морето, вадил съм няколко хора. Хоп. Хвана го, да не ме хване. Ако са жени за косата, вадех една дълга коса е такава, си я намотах на ръката и изкарат до брега. Това са истински случаи. Значи, ние минаваме с моят приятел оттам. И то точно това дето е тук от Габрово. Би е дошъл там на гости и живее една-две седмици при мен, защото аз работя на морето. Нямам оттам и той, аз само както си бях, с пофанелка и само си изур джапанките и с дънките влезнах. Викам, а тя не може и да извика една, само се вика. А стоя в бара до 6 часа, излезнал оттам и се бухнал море. Викам, тя ще удари. И тя наистина дълтала вода. Така. Значи, пак казвам, дава на различаването, когато трябва да правим добро, когато ние сме там и няма друг човек. Иначе трябва да ни го поискат черно на бяло, не веднъж, или да дойдат и да кажат и да се види, че наистина точно, че е необходимо на точно. Следващото, защо криво разбрано е, олема, няма ненаказано добро. Сега ще ви кажа. Тук доброто е под въпрос. Истинското добро, народната поговорка, която съществува от хиляди години е направи добро, па го хвали поред. Правиш го. Когато трябва, Бог ти го връща. Ти го правиш чисто сърдечно. Всички уния, които не го правят чисто сърдечно, не могат да забудат и да излъжат Господа. Това е абсурдно. Нито природата може да бъде излъгана, нито Господ. Те имат отзад нечисти намерения. Фасадата е добра. Ние ще направим благотворителност. Обаче винаги като правят тази благотворителност, гледат да спечелят нещо. Може да не го кажат, но те искат срещу това да спечелят нещо, а Бог казва, правите добро, давате и забравяте, че сте го направили. Край. Никой да, сега ще кажа една притча, никой да не разбере. Тогава вече чисто, това е чисто кръвното добро и се връща. Онова е егоистично добро, значи онова не е добро и заради това те ги наказва Господ, защото той вижда с какви задни, ниски намерения правят доброто. Нечисти помисли. Хайде за добро. Аз това направих, аз онова направих. Като един богаташ такъв заможен, вика, аз съм го написал в моята книга, се хвали. Знаете ли каква благотворителност аз правя? Колко съм щедър, колко съм милосърден. Вие не знаете какво съм раздал и казал. Неговият приятел си вика. Пътуваме заедно, аз пътувам на автостоп. Те заедно си говорим заради това. Ако ме видяха такъв, печиха ме. И неговият приятел вика, що не кажеш истина? На кого правиш добро, бе? Женен си, 2 деца, даваш, поддържи ги, защото си милионер. Обаче само на любовниците си. На Азорските острови, на Хаваите, с любовниците, защото вика, ако те погледне, човек погледни, бе, нито си умен, нито си никак. Парите те правят. Те идват заради парите при тебе. Заради какво друго? Какво можеш да им дадеш?
И заради това ти си много щеден само към теб. Дали на някой човек? Сега вика, виж от този човек. Аз седа на задната седалка там. Бе, що не извадиш, що не дадеш 1000 лева? Той човек нали пътува на автостоп. Не го знаеш, не го познаваш. Качихме го вика на пътя. Да. Значи, оня умря. И така Люто се разсъди и вика, ти не разбираш нищо. Аз не разбирам. Така. Значи, задните мисли Господ ги вижда. Ще ви кажа притчата. Един американски милионер, или милиардер, не знам, си заминава от този свят и спира пред вратата на рая, там с един молив на ухото, с един голям тефтер, Свети Петър седи и вика, кой си ти? Аз съм Джон, еди, кой си? Голяма фирма, американски милионер, много години живеех и вика, идвам тук за рай. Той, Джони, ти си зада, моето момче. Как зада? Това абсурд. Джони, това е. Зад. Не, искам среща с дядо Господ. Може ли да има? Да, аудиенция от 9 часа. Не дойде в 9 часа, отива. Дядо Господ вика, сега кажи, синко, Аджева, за какво си тук? Той каза ми, Господи, аз съм милионер и съм правил толкова много благотворителности и толкова пари съм раздал и смятах се за праведен или добър човек, отивам и Свети Петър вика, Джони, ти си зада. Как ще съм зада? Той каза сега, сега ми кажи за какво става въпрос. Той вика, аз почнах още от моя възраст да печеля добре и виждам, че в моя град няма болница. Отивам при кмет и викам, кмете, имам тук, мога да заделя 1-2 милиона, да направим една болница. Кмете вика, добре. Джон еди кой си? И вика, дай парите, правим след 2 години и половина ти, болницата стана, викат ме, казва медиите, телевизията, Господи, знаеш ли някой, че ти си дал парите за болница? Как бе, всички медии, телевизията, болницата е кръстика на моето име. Джони, платено ти още на земята. Казвай нещо друго. Господи, гледам, там му един квартал, къде живея сега, леката дойде под на моста, викам, че да половин милион за моста, направиха нов, хубав мост, дойде пак го откри, лично пререзах лента. Добре, Джони, знаеш ли някой, че ти да не даде пари? Как не? Всички знаеха, медии, телевизия, това. Платеното още на земята. Говоря там, църква направил, знаеш ли някой, бе? Как, разбираш се? Аз съм спонсор. Джони, платено ти е. Искам, казва дядо Господ, да ми кажеш някой, нито да е видял, нито да е чул, не по-добро да си направил и никой да не е разбрал. Тогава вече ти се пише. Той казва ми, Господи, виж, една вечер се активирам от банкет. И гледам един клошал до кофата за буклук нашия квартал и преди да се влезе, вика, у моята къща, стана ми така една мило, викам, я на този клошал разгледам, извадих $1 и му го дам. Но вика, беше късно, никой не видя, никой не чу и вика, смята, да, синко, това вече ти се пише плюс. Звъни дядо Господ, влизат яките ангели там и викат, момчета, видите ли го Джони? Джони не е нито зада, нито за рай. Изкарал си е честно и почтено $1 на земята. Значи, давате му още $1 и го пращате в Ню Йорк до първата бокожийска кофа. Става ли ясно, нали? Знам, че ви става бързо и ясно. Това е да направиш от сърце. Предишният живот милионер се е клошал. Така се върти самсарата, прераждането на земята. Отговорих, освен на този въпрос, и на още 10, минимум 10 въпроса, които си мислехте да ми ги задавам. Това е за непоисканото добро, за ненаказано добро, зависи какво, а това не е добро. И за дара на различаването, от което имам един близък приятел, който всеки ден само ме пита и ми се обажда и се учи. Докато се научи да го направи добре. Други въпроси сега? Да, може ли аз да запитам? Да, и просто. Обикновен въпрос. Примерно, когато един човек се разболее от злокачествено заболяване,
налага се операция, след това химиотерапия. Да. Този човек наказан ли е за нещо? Карма ли отработва? Или какво е вашето мнение за едно такова събитие в живота на човек? А след химиотерапията вече той е различен ли е този човек? Може ли да се изчисти от тези химикали, които са въведени в организма му месеци наред, 5 или 6 месеца? Да. Няма нищо невъзможно. Но този човек, обикновено в 99 случая, сам си прави тези неща, защото не си е научил уроците и това се казва невежество. Значи, ако беше живял според природните и божествени закони, той нямаше да сбърка. То той мисля, че ще мине. Няма да мине. И заради това, той отработва или собствена карма, а може и да е чист и почтен карма на рода. 9 поколения по майчина линия, 9 поколения по бащина линия. Така. Значи, или онова със собствения си живот е стигнал до това състояние. Има, кога е 1%? 1% е когато Бог ти дава изпитание, за да те опече на силен огън, да можеш да положиш и да започнеш да му служиш. А Тогава, той е пекал през целия си живот на този огън и в крайна сметка на него се е получило това. Живял си труден живот. Да. С много преживявания отрицателни, с много трудни ситуации, самичък се бориш в живота. Да. Сега ще кажа. Да. Прекрасно е. Идеално е. И най-важното е, според закона за приемането, да го приемеш и да се съгласиш с него. Примерно, аз ще ви кажа, че в предишния живот съм един прекрасен източен шейх, който смята всички хора за живот, особено за жени. Тормоз. Имам 400 жени. Тормоз до дупка. Живея богато и щастливо. Обаче идва този живот. От А до Я. Негативи, тормоз, всеки, който идва ме рита. Тормозен съм от всички жени, с които съм бил. Абсолютен тормоз. И не дай Боже пак да ме вкарат пак. Този път като жена на изток. В еледженцето, тук тия работи. Значи круската си има опашки, ние мислим, че няма причина. Има причина цял живот да си зле. И това зле не има и друга причина. Господ може да те държи до едно положение, да кажа, решил е да ти използва и да те прави свой апостол на светлината, аватар, земен. Не си отгоре, а си от земята, но той иска да ти издигне. Тогава започва да те тормози непрекъснато и да ти дава задачи да издържиш. Ако ганчара направи едно гърне и не го изпече, аз мога да сложа едно цвете или букет вътре и да го напълна с вода, това е. Ако обаче трябва да бъде боб, трябва да го изпека на 300 градуса в пеща, за да стане гърнето за боб или за гювеч. Ако трябва обаче да се топи желязо, 1200 градуса, гърнето трябва да се изпече на 1500 градуса, да издържа и да дрънка. Ама тази температура много боли. И много дълго време. Аз съм един от тия, дето казвам официално и точно. Минал съм, според мен, най-голямото физическо страдание на Земята и най-голямото душевно страдание на Земята и сега за това съм тук. Казвам го отговорно и не се хваля. Това е. Скромно. Ма няма как. За да ме опече и да каже, синко, ще те плюят, с камъни може да се замерят. Няма да се отдърпаш от пътя. Каквото и да ти кажат, каквото и да направят. Твоя път е той, защото ти си изкарал всички изпити. Кои са изпити? 4. Смирение, всеопрощение, не прошка. Прошката е стар, термин е стар. Всеопрощение на всички, включително и на себе си. Дълго търпеливост и много търпеливост. Като си изкараш тия 4 изпита, започва да идва светлината и да става хубави работи. Господ, аз ви казвам, гангрена, щяха да ми режат ръцете. Оздрави ме напълно. Той има грижата, но да се съгласиш. На всичко, което ти идва, да го приемеш и да кажеш, да, Господи, твоята воля. Човек не иска да го приеме. Оня ден във Варна идва един мъж. След, дойде есента. И аз му казвам, моето момче, не можеш да си приемеш състоянието. Приеми го,
Имам предвид, че ти ще прогледнеш. Знам го. Но ти не само трябва да го пожелаеш и да търсиш разни други пътища. Чисто и просто приеми го, съгласи се за известно време и кажи: Господи, Твоята воля. Сега си ми платил това изпитание, така ще бъде. Жена му, духовна, и отвори. Жена. Значи, има тънки граници тук. Ние като се затворим и като се обърнем само към себе си, за да бъдем здрави, ние в никакъв случай не трябва да бъдем егоисти. Една жена дойде и каза така: спирам да виждам двете очи. Предете. Обаче викам: ще приема, Господ така е решил, каквото стане. След 3 месеца бях здрав. Но вика, аз не работех за себе си. Тя натиска и пенсионер. Аз продължих да ходя, вика, в самодейни театри, отивам да изнасям рецитали и така. Не съм спряла толкова работата. Работя за другите, за колектива. За себе си спрях да мисля. Викам: майната ми. Така, а ние като заболи ни пръст и почва. Какво стана сега? Лелей крак, заминахме, край, нищо, обръща се към себе си, започва да се самосъжаляваш. Лед работи, които не са ти необходими, почваш да търсиш. Операцията, пак казах, и химиотерапия, това е в последния момент. Всичко може да се изчисти, всичко може да се направи. Но... Тя се продаде, аз се продам. Моля? Но искам да кажа, операцията в крайен случай, когато се налага. Не, че после не може да се оправи, но е много трудно. Знаете ли какво казва учителя? Всяко място, където се оперира, около него става мъртва, гниеща материя. Тя не е жива вече. Но пък това е живото спасяващо. И човек, ако си промени мисленето, тази материя пак се съживява. Малко хора са го направили, но са го направили. Това са малки чудеса. От тук тръгва. Да си сменим стереотипа на мислене от егоистичното и користолюбиво мислене, да мислим вече без всякаква корист. Ма наистина, това е много трудно. Но не е невъзможно. Човек, стария модел е от всичко да спечели. Гледам, идва един мургав, слага столовете. И ме гледа ли ще учат по едно кафе. Да. При него това е нормално. Ами има хора, които са ентусиасти и викат: дай да преместим маси, столове, това, те не очакват нищо. Човек не трябва да очаква нищо, когато прави добро. Значи безкорисно, безусловно и всеотдайно, като правим нещо, тогава хваща дикиш. Тогава е истината. Останалото е, винаги ни бият за врата. И после се чудиме: защо това ни боли, защо това ни боли, защо е станало? От нас си. Защото ние гледаме много за себе си. Светиите защо са свети и съвършени и посветени? Защото гледат за колектива. Казвал съм го и пак ще му кажа, и после ще дам думата на жената искаше нещо да каже един друг въпрос. Разберете ме. Източните адепти, гуровци, духовни наставници, духовни треньори ще видят четвъртото измерение през крив макарон, ако не работят дори за един такъв малък колектив. Ако само усъвършенстват себе си, това го казва Георги Изводски и се разписва отдолу. Не се шегувам. 15 минути на 1 метър във въздуха. Левитира. Прекрасно усъвършенства се. Не мисли за другите. Явец. Оттам не може да мине става левитация. С нищо не може да мине оттам. Ма с нищо тук се телепортира, прави, струва, вълшебства, чудеса. Няма минаване. Аз го казвам. И съм сигурен в това, както съм сигурен, че стоя сега пред вас. Каквото искате, четете, вижте, правете, струвайте, но той само е решил да само усъвършенства себе си. Още отиде на Запад, написа книги и даде живота си. За обществото. Хубави адепти има. Знаете ли каква висота има? Нищо. Но това е духовния егоизъм и духовната горделивост, по която много от моите приятели, включително и аз, се бях засилил от начало на Господ, нали? Той ме търпи, и почаваме вид. Вече и същото, няма само смъртка, само състрадание. Аз от нищо не съм се отказал така доброволно. Дори от паневикмета. Миналата година му отказах. Кажете сега ние. Моят въпрос е малко
като предвършените, така го усещам, не е толкова съществен. Докато ви слушах преди малко, споменахте, че ако на някой Бог не му е дал да има деца, той по никакъв начин няма да му се случи това. Аз не ви питам заради себе си, аз имам 2 деца, просто ми хрумна докато говорихте. Примерно хората, които правят инвитро и такива неща извън природата, нали, за да имат деца и за други случаи това може да се прехвърли в ежедневието. Насилстваш нещо да се случи по някакъв начин. Ако пък им се случи да имат деца, това Божията намеса ли или ти си направил нещо, което не е трябвало да правиш и след това по някакъв начин? Ще отговоря кратко и бързо, защото нямам право да казвам истина. Почитания, благодаря ви, че дойдохте и ме почетохте. Сега, ще ти кажа нещо. Инвитро нито естествено са заченати, нито естествено са родени. Аз, ако няма деца, нямаше да искам да направя по този начин. Обаче казвам и звучи нескромно, аз понеже знам неща. Но Бог се съгласи, той се съгласи. Инвитро дава им душичка, детето става. Някой път само на теб, ако се срещнем, за 30 минути ще ти кажа истина. Сега за човешките уши не е дадено да чуе, защото има много познати приятели, които имат по 2, по 3 деца или минимум по 1 инвитро. И аз нямам право, като посветен адепт, да говоря за това. Но, пак казвам, щом Бог разреши и им даде душички на тия децата, кой съм аз? Да излизам против неговата воля. Така че сега, на този етап, това е нормално. Но по принцип не го смятай, че е природосъобразено и съобразено с Вселената. Само естествените неща са прекрасни. Другите може да са хубави, но не са прекрасни, не са чудесни, не са възхитителни, но са добри. Аз така не усещам, за това ви попитах. Ето, отговорихте ясно и кратко. Иначе мога да говоря долу през сутринта сам по този. Но ми забранява. Чисто и просто прав текст ми забранява да не говоря. Мога ли да задам един въпрос? Да. Той ме вълнува от няколко седмици. Става въпрос за децата. За различните деца. Да. Децата, които влизащи в детската градина не отговарят на критериите общите. Те, как да ги възприемем тях? Като деца различни, като деца, които кристали, индиго, или деца, които не се вписват в общото и проявяват нещо като агресия, която за мен лично аз я приемам като протест срещу нещо, но обществото ги приема по друг начин. Просто аз не знам как да го изразя, но искам да кажа какъв е пътя на тези различните деца. Да, как да подходим към тях. Идеално. Сега ще ви кажа нещо, може би от друг ъгъл на зрение. Не мислете, че всички деца, които се раждат сега, са светлинни деца. Тоест, кристални, индигови, дъгови, слънчеви или както ще да ги наречем. Сега има 6 раса с 4 подраси. Но все още се раждат деца по цялото земно кълбо, включително и при бялата раса, от деца. Хубави, бели човешки тела. Но със съзнание на трета раса. Трета раса е много опасна раса. Жестока, немилосърдна, нещедра, алчна, завистлива и порочна. От четвърта раса, от пета раса, с всичките подраси и от шеста. Едно дете от шеста раса, истинско, замества 100 деца от трета, четвърта и пета раса. 1 към 100 по качество. Няма да гледате количеството. Пищит, за да ни отвлекат от работите, дали са политици, дали са общественици или социолози, българската нация се заминава. Глупости. Българската нация
българската нация от 18 000 години. Тя не е нация. Това е общество от духовни и разумни същества, които Бог е изпратил на земята, за да помагат да цивилизоват света и Европа. Това са българи. Не ще роден в България. Аз съм гражданин на Вселената, знам точно откъде съм, какъв съм и кой съм. И защо съм дошъл. Чак сега, разбира се, знам. Преди това не знаете. Така. Значи, едно дете срещу 100. За какво ни е количество? За какво са ни тонове? Не. Малко, но абсолютно качествено. Златото е злато. Аз мога да направя 100 000 монети от мед, от бронз, от алуминий. И само една хубава монета златна и тя е по-скъпа от всичките останали. Защото мога да използвам за много области. Златото е вечно. Така. Горе-долу усещате на къде би и за какво става въпрос. Така. Общо децата защо се държат агресивно, много добре знам, защото моята къща е имало това. И не на празно. Като торнадо беше момчето, му викаха Трифунчо на Краков. Сега, съдейки по себе си, вие виждате първият човек, за първ път го казвам официално, от 6-та тараса от ден България. Да. Понеже бях такъв единствен на 1000 ученика. Съвсем различен. Аз мислех, че всичките са като мен. А то не било така. И мислех, че научно се правят, че не могат да запомнят таблицата, че могат да запомнят този стихотворен 4 куплет. Беше ми много чудно. Но измислях такива щурти, че ме биеха тогава, бой си беше разрешен официално. Биеха нон-стоп от сутрин до вечер, кой както ме хвана. Което напълно законно и заслужил. Защото никой друг не можеше да измисли тия палавости и дивоти, които съзнанието ми го измисляше. Така. И не можех, чувства се, всяко едно дете от 6-та тараса е огромен дух, който е вкаран в едно малко шишенце. Когато гледа тия несправедливости и дивоти, той е честен, почтен, свесен, знае законите на Вселената. Сега аз насила търпя тия работи тук. Знае и е слязал тук. Неговото същество не може в никакъв случай да се примири. Гледа човека и той му вижда, той го чете, той е лицемерен, той е алчен, той е безочлив, той е мошеник, той е измамник. Детето, сърцето му бие. Е тук. Това е космическото сърце. Не може да се съгласи с това и побеснява. Ще го избие, разбира се, на агресивност. Само аз до сега съм могъл да ги разбера 100%. Говоря на родителите, казвам им, те дигат рамене. Сега, тая агресивност, понеже те са VIP класата 6-та тараса, се предава на всички останали. Останалите са от 3-та, 4-та и 5-та раса, но и те стават подобни, защото според закона за подобието, подобното прилича подобното в Вселената. А висшето съзнание командва всички по-нисши съзнания. Няма начин. Това е простия и истински отговор, а другите вече всичко е. Докато обучението не стане, докато тия деца не бъдат обградени само с обич и внимание от чисти учители, възпитатели, лели, дечица и родители, които не ги карат на сила. Аз имам една детска градина под наблюдение. През последните 10-15 години се раждат деца, от които от 10, 5 минимум са вегетарианци. Лелите, бабите, майките ги карат месо и те от 5-4 свикват едното по-жарното месо. После сега вече се раждат 7. Оттам месоядци, пияници, мошеници няма. Ние отиваме. И ред други няма. Аз съм казал за тия 6 групи. Така. Трудно е, знам времето. Всяко едно дете трябва да има до него един учител,
както едно време царските синове. Александър Македонски, кой му е бил учителя? Аристотел. Един царски син, един учител. Айде сега поне 10 дечица, един учител. На 5 един учител и домашно обучение. Всички богаташи и дворяни някога чекали с учителя, той си живее и в Русия е било така, в имението и обучава. На пиано, на френски език тогава са учили, са говорили френски, руските дворяни. И в целия свят е било така. Сега трябва да се направи същото, само че в нов, модерен образец и напълно свободен. Детето го извежда след природата, когато бях селски даскал някога, директорката ми вика, по 2 часа имах, аз съм преподавал, имам 2 специалности, 2 дисциплини. Обща физкултура съм завършил, съм преподавал в средните училища, нали, до 11-12 клас и техникумите. Това ми беше много хубаво. Физическо възпитание и литература. И гледах да ги съчетая, преподавах по тия предмети, усеща един бриев хубав. По 2 часа имахме за писмено упражнение и така нататък. Аз викам на класовете, искате ли една разходка до там и си говорим? Децата по-ще хвана. Отиваме и аз им говоря. Той е писател, он е писател по литература. Беседваме, казвам, да им остане нещо в главата след период. Нищо, че има различни неща. Вътре обстановката е друга. Макар че ме слушаха, аз съм сладкодумен, като сега. И вие ме слушате, нали? По същия начин. И влизам обаче, аз смело пиша в дневник. Аз съм тук, за да щупя калъпите. Да щупя кафезите и да пусна всички птички на свобода. Затова съм тук на земята. И в шишетата ги чупи и пускам духовете. И гледам, какво пише. Ма не ме интересуват там. Програми, работи, аз пиша, взимам дневник, литературна разходка. Так, и се подписва. Вика, като дойде. А тя със съзнание такова. Като дойдат инспекторите това, какво ще кажа литературна разходка, що не е по плана това? Викам, остави ги на мене. 15 години съм бил даскал и не можах да стана с даскалско съзнание. Стеснено, направено так. Не, аз ще остане чисто и просто, така да се каже, един уличен даскал. Просто широко отвор. Казвам, взимам себе си за пример, защото съм най-близо, дето казва Шваня, моя приятел. Вика, аз съм най-близо, вика, до шишето и ще налея на вас всичките. Георги казва, че на най-далечния трябва да налееме, нали? Вика, но аз съм най-близо, ще налея на себе си. Така, това е вкъде на шегата, най-верно. За децата ще стане. Умните глави вече почнаха да мислят и правят. Аз само казвам така, в общи линии какво е състоянието. Сугестопедията, дето има. Да, кажи ти, защото наистина има си тук хора, които вече ти мило може да каже това въпрос. И това вече започва да се мисли за младото поколение по друг начин. Всички други форми са безусловно и морално остарели във възпитанието. Още тогава казах, това е било 30 години сигурно, не искате един доклад и го пиша. Няма да се казва учебно-възпитателен процес, направо го обърне. Възпитателно-учебен процес. И пише отгоре 10 изречения защо. Възпитанието не се набавя, обучението, знанието се набавя. Възпитаният човек, като го възпиташ и детето, то когато иска просто ще го отиде и ще прочете и ще го набави. Но невъзпитаният ще остава чисто и просто един много мил простак за цял живот. Това е. Да кажа за сугестията. И малко да ме отмениш. Вчера наши приятели така ми казаха тая новина и всъщност, понеже не иска да говорят сега, така че аз ще се опитам да ги заместя. Сигурно знаете за този метод на сугестопедията на професор Лозанов, чрез който последните, не знам колко години, 5 ли са станали колко, но последно време доста хора учат различни чужди езици по този метод. И вчера всъщност ми казаха, че в София вече работи, или скоро, от сега септември, работи първото училище. Децата още от първи клас учат абсолютно всички учебни предмети чрез този метод. И това е напълно законно
И много хора явно работят в тази посока. Знаете, валдорфската педагогика, слънчевата педагогика на учителя, която също има така, нали, набира скорост и това течение. Аз самата за духовния център, който правим, си мисля, че за дечицата е изключително важно. Нашите приятели почти всички са с деца и е много важно някакси да осмислим пребиваването на децата в центъра, така че ще работим и за това. За центъра. Намира се в село Виноградец, това е близо до Пазарджик, недалеч от Пазарджик, на 25 км. И в момента работим там, значи това е година и половина течат ремонтните дейности вече, не е завършен и ще се чуе когато това стане. Но залата за медитация вече е готова и външните постройки, които са помощни постройки, байни, туалетни, кухни. Предстои до година да построим куполни къщи, виделейки, както ги нарича Георги Изворски. В книгата Диамантената десятка има информация за това. Наскоро четох за огледалото на Козирев. Значи той е Иван Босия, дето от Странджа. Когато влезнахме в къщата му, аз усетих една доста интересна енергия в антрето. Викам, кой има тук? Тук няма, тук няма, обаче казва, отдолу има. Така ми казвам, какво има отдолу? Там е залата за медитация. Влизаме долу и виждаме едно куполно като огледало, направено от ламарина, такова. И след това вече чета за огледалото на Козирев. Казва се, че този човек експериментира, прави, може би колкото е голяма тая зала, една такава куполно съоръжение, огледално, в което хора пребивават и живеят дни и седмици наред и добиват способности. Почват да сънуват, значи пророчески сънища, телепатия се развива и така нататък. Всички тези неща, които все още наричаме паранормални, може би, но които са абсолютно нормални. И си дадох сметка, че всъщност виделейката, за която още прабългарите, знаете, шатрите на, дето ги казват монголски, те не са монголски, те са всъщност български. Да, това е български. Точно по същия начин. Виделейката, за което Георги описва и което е видял в един сън от бъдещето, абсолютно всички сгради, казва, бяха куполни и огледални. И всъщност ще правим такива куполни къщи и трапезари и други неща, но идеята е там да, освен беседите на Георги, идеята е тази зима да почнем индивидуални срещи. Много хора искат лична среща с него, така че тази зима сигурно ще стане възможно. Ще провеждаме занимания за деца и ще създадем такива специални, нали, кътове за тях. Ще има животинки. Предполагам и други занимания, йога, чекун. Така че ще си бъде едно хубаво местенце за приятелите да се събираме и да общуваме. Виноградец или Виноградец? Виноградец. Кажи, че е близо до магистралата и е на... Пътя за Велинград, първото село. На 6 км на юг от магистралата. Защо почнах да говоря за това? Да, това беше за децата всъщност, така че нещата напредват. Всъщност, всеки един от нас трябва да се замисли с какво може да бъде полезен. Дали в тая посока, дали някаква друга, да прилага това, което е научил и да е полезен и за другите. Всеки е част от цялото. Всеки е част от цялото. И е необходима част. Това не става. Но това за това училище много ме зарадва, аз за това така си позволих и се изправих, защото така, бъдещето вече се случва. Ако искаш, кажи нещо. Още някакви примери. Има ли още въпроси сега? Или ще премина към медитацията? С какво трябва човек да се бори и кое да приеме? Защото първото е правило, което трябва да научи човек да бъде смирен, да може да приема неща. Но някои неща не може само с смирение, защото то преминава в едно търпение, което няма начин. И някой може да установим най-добре докъде трябва да се борим. Прекрасен въпрос, защото точно това мислех да говоря.
ти го зададем с други думи. И знаеш ли как мисля да кажа? Осмислене на живота на земята. Да се осмисли живота. Виждаш, ти го казваш по този начин. Значи, защото осмисленето на живота на земята става, когато ние наистина смирени и приемаме неща и прощаваме. А след това трябва да видим какво ние да правим и чрез нашата дейност този свят става по-добър. Не да се борим против злото, не да отидеме да хванеме оръжието сега, едни отиват ислямска държава да се бият за нея, други против нея. В никакъв случай. Ние сме длъжни да правим нещо в името на доброто и осмисленето на живота е винаги на човека в една голяма кауза, една голяма мисия, една голяма задача, която не е по-малка, поне национална, а някой път и интернационална, т.е. за планета. Духовният човек мисли за планета. Не мисли само за собствения си двор, за квартала, за града, за държава. Или пък за континент, за планета. Така. Четох преди 4-5 години един хубав разказ по интернет беше и той се казваше, не знам дали някой от вас го чел. Човекът, който седеше да чете. Ще ви го разкажа с ветни приказки. Той е в тази разказ. Във Франция много изсечени хълмове, които са останали само отгоре. Камараци и голи и само малко хръсталаци земя. Огромни пространства, Франция все пак е голяма страна. Един пътешественик, писател, пътува пеша страницата, тук спи, там спи с палатката. Най-сетне, между видите, вижда, че няма вода в манерката му, почва да търси вода и по-навреме чува едни звънци, вижда едно малко стадо от кози и вижда човека, който ги пасе. А наоколо на десетки километра няма село. Отива при него, пита го и той казва, да, тук има вода. И вечерта викам, защо навънка? Ела, аз съм си направил тук на малка къща. Той човек е бил много нещастен човек. Той казва, че при катастрофа са загинали жена му и двете му деца, отчаява се и заминава да живее в този безлюден район, за да не види никакъв човек. Отчаян от живота. Няколко козички, взел си ловната пушка, си я сложил там, за какво майкато не е и убивал. И населява се там до този извор, който е бил единствения на 50 км наоколо и започва да живее. Как обаче си е осмислил живота и как продължава разказа. И той го пита, какво правиш? Еми вика, вечерта той семва една торба жълъди и почва да отделя хубави големи 100 жълъдчета. И вика, ела утре с мене, за да виж какво прави. На другия ден изкарват стадото и той по баилите върви с един шиш, голям е такъв, и започва, не бил и първа нощ, човек е бил някъде към 45 годишен, и почва да боде земята, подва и сади това жълъдче. Подва, по-натам друго, докато насел 100. И вика, това ми е задачата. Лешници, жълъди, оттам леска, каквото има, бресички, всичко, вика, семенца и се. 100 всеки Божи ден. Засявам ги, вика, после връщам това. От кога? Почнах отскоро и той видял, вика, видях едно доста голямо пространство на един бюр, вече поникнали бортчета. Вика, стана Първата световна война, ходих, вика, аз на война 5-6 години, връщам се и реших пак да отидам на гости на този човек. Отивам
Вика, вече първите бяха на 10 години, станали повече от метър бочета. Една много голяма и хубава гора, станала млада. И другите вече започнали да покълват дъбчетата и другите. И вика, пак ме прие човека, познаме, поговорихме и каза, и си остава там. Пак живее там. Минаха, вика, още 15 години. След 15 години, вика, аз пак отивам, вече първа тогава на 25 години и гледам всичките хълмове, едва открих мястото, всичките наоколо хълмове залесени, има гори, млади гори. След още 15 години пак отивам, наоколо, вика, гори букови, дъбови, брезови и борови пълно и навсякъде текат потоци. Водата се върнала. Още от първото ми отиване, вика, до там 45 години и този човек вече на 90 години и продължава да е здрав. И каза, ами тука едно-две села, които са били изоставени преди 100 години, почнаха да идват млади хора и да се населяват, защото има вода, има гори наоколо. Още 10 години. Този човек е живял повече от 100 години, защото е имал всемирова задача. Но около не 10, не стотици, а хиляди хектари гора. Когато вика, заведох един приятел лесничей и той каза, какво да казва, когато отивам в Горско? Тук има вече гори. 4-5 села са се новообразували всичко. За тия 50-60 години. Това го е направил единствен човек. Сигурно. Колкото 5 долини като тая, той ги е залесил, а може би 10. Това е човешката сила и мощ всеки Божи ден. Не е правил други чудеса. Той не е бил чудотворец. Ако каже един светия, ще израсне една гора. И аз ви казвам, ще израсне за една нощ. Исус казва, ако имахте вяра колкото е просено за едно, кажете на тази черница или на тази спокойница да се насади в морето, тя ще се насади. Вие ще правите чудеса като моите и по-големи от моите. Това време вече дойде. Всичките ще станем чудотворци и всичките ще правим такива чудеса като Месията, като Спасител. Но, пак казвам, по този начин се работи и учителя казва така, бейца. Няма да се противостоите на злото, пуснете го да тече, но отстрани, може да намерите преграда, направете дига. Защото ако го запушите като язовирна стена, то е толкова мощно, не може да спеше една река. Ако не се изпуска, тя ще прелее, ще разруши стената и надолу ще стане, ще залее всичко. А като има дига, злото е ограничено. Разбира се, бях някога и аз природозащитник и мислех, че лифта не е хубаво нещо, ще се замърсят езерата, ходех, виках, къщахме, правихме бариери и ред други, докато един ден отгоре татко не ми казва. Синко, не се занимавай повече с глупости, лифта е прекрасно нещо. Нека се качват хората, защото не всички могат да ходят. Едни са мързеливи, а едни не могат физически. От 100 човека, ако на 3 или на 4 или на 5 им светне нещо и станат по-духовни, това е прекрасен успех за нас. Ние ги водим усилия. И аз, разбира се отказвам и затова знам. Нека из нас е злато. Когато на мене пищат и викат, че много злато са изнесли онези хубавите горчета с апаратите, които са. Викам, това е по-хубаво нещо, от тая новина няма. Викам, къде ги изнася? Дете на Луната ли, на Юпитер или на Марс изнася злато? Не бе, в Америка, в Германия, в Франция. Ма на Земята? На Земята. Е чудесно. Нека ни го пазят там. Това е Земята е един огромен музей. Значи, богаташите, които дават тия пари на нашите, защото тук нашите хубавци, какво ще да го направят? Докато тук. Но това са безценни работи. По-добре да вземат парите, да си купят яхта, да си купят БМВ, да ги изживеят на Азорските острови и да ги изживяват на ролете.
идеално е. Но всичките ценности, тако български, ще се запазят в колекциите на западните милионери на абсолютно сигурно и прекрасно място. Виждате ли, няма да мислим вече поземно, ще мислиме разширено. Заради това, когато казвам, изнасят ли сега България на злато, тя е трезора на планета. Хиляди тонове самолетно злато, ние стъпваме по него и не знаме какво има. Але други работи, скъпоценни камъни и метали, най-редки в света, са тук. И ние пищиме. За какво пищим? Ако искаме да направим нещо, то трябва да излъчваме любов на кого? На депутата, на министър-председател, на Министерския съвет, на президента и на всички, които командват. Ама те може да са пълни ниски чела, гердани и посредствени в съзнанието. Ни всичко елементарно съзнание. Аз ги обичам. Ако ги обичате като мене, тази страна моментално ще стане рай. Моментално, за 24 часа. Всички ще станат моментално добри и свестни. Вие мислите, че е тук така. Защо направихме кръгове на любовта на 50 метра от парламента в градинката пред паметника на Климент Охридски? Събрахме се доста. Защо нямаше журналисти? Защото няма противодействие. Правим един кръг, хваляте за ръце, казваме една молитва хубава за България, казваме формулата на обичта, правиме прекрасни неща, но няма бой, няма стълкновение, няма полиция. Кой дойде? Обаждат ми се полицаите 2 часа преди това, един инспектор вика: господин Извърски, тук колко да плати? Викам, ние сме интелигентни. Хора колко ще бъдат? Викам, може би 100 човека. Колко време? 1 час. Викам, добре. Идват. Една полицайка, много симпатично момиче и един полицай. Няма палки, няма коне, няма работи, няма коли, няма нищо. Затова няма и телевизия. А една жена каза: аз казах на 5 телевизии. Какво ще има тук? Кръгове на любовта. На тех не им трябва кръгове на любовта, на омразата, на ненавистта и на противопоставяне. Затова още искат. Искат, ама ядес, няма вече. И когато аз казвам на полицайите, вика, моето учение е тук, ще направим кръга, може ходите да си пиете кафето с колежка. И те си тръгнали. Това беше охраната на нас. Официално, разбира се, искаме разрешение от госпожа Фантък. Така, ако го правим в Борисовата градина, не искахме разрешение. Но пред парламента, да. Но какво стана, което е невидимо? Стана една огромна сфера, егрегор се казва, която обхвана храм паметника Невски, университета, парламента в една паметника на цял освободител и наоколо още на 500 метра. Тая сфера беше розово, златисто, лила. И започна да вибрира. Какво излъчва тази сфера? Излъчва принципа на миролюбието, на единението, на мира и на хармонията. И само след няколко седмици самите депутати вътре почват да усещат нещо, ама не знаят какво. Защото те живеят сега и работят тази сфера. До това веднага не може да се прояви. Ще минат 5 или 10 години, за да може да им се отвори съзнанието на тях. Но ще започват да идват по-добри, по-мъдри и така нататък. Това е. Така се работи, а не се работи да отидем и да викаме: аз с лозунги да облагая този депутат да защита оня, защото той от моята пата, оня не. Всички са чудесни прекали с момчета и юначаки. Те трябва да бъдат мъженици, разбойници, измамници, престъпници, да крадат от европейските фондове колкото могат. За тях е разрешено. За Извърски не е разрешено от него. Не мога да си купя яка, мога да си купя тях. Скрадени пари са всичко. На тях им е простено, защото съзнанието им е на това ниво. Как с моето съзнание? Това ще има за 24 часа от сърце. Чисто и просто ще получи удар. Както е получил Самуил, като е видял осепените се войници, тук, нали, край. И така, аз не мога да издържа там. А те могат да издържат и командват тази страна. И аз им благодаря от сърце.
Смених ли ви мислене? Смених го. Аз знам. Остава подсъзнанието. Мислете. Няма да мислите като другите. Ще мислите, бе, я изводки да видим как мисли. То човек всички викат, че е лош. Напротив, у нас идваше един някакъв познат на баща ми. Всички много лош, много. А той веднага, така побойник, пияни се разбираше, цялата махала не го обича. Обаче идва у нас и с баща ми се държи човешки, седне, сина на пейката и вика, ела тук, бе, кошка. Сложи ме на крак и винаги извадеше бомбони и мече. Зато за мен то човек беше ангел. А само да видише полицията и всичко се пръска. Той ги беше на плащ. Това е гледната точка. Не само гледната точка. Защото едно дете излъчва любов. Аз съм усмирявал бабаити с кръвясали очи, повеснели. 10 секунди. Става А, Г, С. Не се шибо. Когато трябва, разбира се. Когато не трябва, не правиш трябва. Нека си остави живота да си тече така, както трябва да бъде. Добре. Силви, ще правим медитацията. Вече много време говорите. Но хубави неща. И отговарям на доста въпроси. Добре, ще изпеш ли нещо? Ще направим ли нещо? Така. Да ви кажа, книгите ми повечето от вас сигурно ги имат, но за поезията, където е, скоро във Варна взимат си книги и си следнат тега. Отворят така и едното стихотворение отдава, едното е дясно. Кой им се пада? Най-интересното, че като отвор им се пада точно за тях, каквото трябва да е стихотворение. Един си направи опит от компанията, беше, так 15 човека, 3 пъти отваря и 3 пъти и на едно и също стихотворение, една и съща страница. Майка му отваря и на майка му се отвори. Същото се пада и на нея. Така, това разбира се игра, но има някаква истина вътре, както аз като отварям Евангелието или някоя такава езотерична духовна книга, викам, от дясната страна 15-тия ред ще прочитам. И посланието идва до мен и ми светва. Или от лявата страна 10-тия, или 25. Това е игра. Така, не че книгата е моя, но тя от 4 раздела и за всеки го има по нещо. Вътре има духовна поезия, един раздел. Има социална поезия, нещата от живота, втори раздел. Първият се казва Сърцето на светлината, а втория сянка и пепел. В Евангелието пише, всичко е по-безплътно от сянка и по-евтино от пепел. Третия е почти любов, защото на земята е пълна любов няма, само божествената е пълна, почти любов. Това са интимни такива лирични стихотворения. И четвъртия се казва Път на връв, който е патриотични, военни и такива стихотворения за родина. Прави си реклама, разбира се, на поезията, защото поезията е трудно върви. Другите книжки ги взимат. Абе, питам, цяла Варна купи 10 книжки или 20, колко? Не знам. Поезия. И аз викам, нещо поезията, що не върви? Тя, нали, дъщеря ми е поет и писател, и вика, тати, как ще пуснеш 1000 бройки? Аз от моята книга съм пуснал на 300 и още ми седи. От последния роман. Така че, трудно върви художествената литература, но и от нея човек може да приеме нещо, което е духовно. Няма начин. От всичко. Когато ще видите този клип, когато го пуснат във Варна, от една пристанищна кръчмарска песен, как може да се обърнат нещата и да се разкаже историята на Вселената. Не знам, още не се пусна. Добре. Еми, Силви, сега, ти ли ще водиш медитация? Ами, да направя марийския ритуал.